Добре сега. Венци, обърни се. Не мога да скъсам бах ти гола. Искам да пожелая на драгите младоженци много успешен съвместен живот и винаги така да се обичат, винаги да са си верни. Айде, мога пистоле! Викито въобще да не го ядосва. И ти, Мишо, цял живот да си толкова черен. Животник! Искам Викито да чуя. Да, тя много смешно ли става гласа. Да, не сме чули никой от вас двамата. Там на камерата. Червилата е тук ги оставя. И дали да ще изям горяшката блузка? Ама давай още да Горящата блузка. Сега ще ти наред. Съм си го скъсала. Мила, дай ти помогна. И ще пенки, да. Една трупка. Чакай малко, дай малко. Ето тук на някой ръбче. Няма сайн така. Цикири, цикири, Ага. цикири. Дай, радюре. Чакай. Аз не знам дали ще го направя. Не само да не го изтърваш. Просто дишай. Най-много това да направя. Пей. Най-нищо няма. Аз една. Последния. Дали ще такова? Не има твоята вилица. Както трябва работа. Ще стане, няма страш. Това не го по-надолу. Айде, Да го Вен. изтървеш. Няма страш, тя в началото като го... Венци, коя Като песен да пуснем. ти спее? Ми, Той ще ми ти излиза гледал от дума устата, се бе. вълнува. Да, ти дяло. Как ще го да ще ми излиза? Няма страшно, ти да налапаш малко, след това ще го фащаш. Венци, по-лесно. долу има още зими, обири по това. Вики, не може ли поне за момент да се съсредоточим върху зато нещо, ли което да това? правим? Нищо няма сайн. И сега приглътни. Малко е това, ама нямаш. Ти се опитваш да се повдигнеш Чакай. с кости. Много Не, малко. аз много малко. И аз не мога Ма не е повече. створено Да, уста, дишай се се. жлопни Да, балон. няма да Ама аз го дишам. Миме, вися, издишай Вися. хубаво, ако трябва аз ще Дишай. запиша носа и дърпаш вътре, дишай просто, поеси Ами вътре. да, това И даже явно беше малко. Да, ами ти си поемаш и от носа за това. Може, запуши ми го. Айде, давай. Венци, Издишай хубаво първо. Давай. Чакай сега малко. приглътни. Чакай, говори. Нищо не става, аз не го глътнах. Къде отиде, как да го слуха? Дай ми това помогни аз да пея. Айде, то се Чакай, видял, че чакай, никой не чуе. Вики, зъбите са нещо много скъпо. Явно не ти пука много. Дай да пея. Айде, Мишо. Чакай, може да ти... Ама внимавай сега, даже ако си малко глътни. Мила родина или ти дяло? Не, нещо по-хубаво ти бях бъл. И кое? Кажи по-хубаво. Я като пал. Моля ви се. Кое знаеш, бе, Миши? Ти бял. Ти бял, бе. Добре, айде ти бе. То това трябва да го лапнеш и въобще нищо да ни влиза. Браво, погоди. Разглав. Приглъщаш. Аз как не мога да го лапна. Не така. То дядо. Чакай, Мишо, не се смея. Абе, дръж го и към Велина гледай. И към Велина гледай. На телефона. Вена, Велина. И всички в тишина. Чакай. Ще цепнеш мръската прашка, синята прашка. Да. Я и Да кажи, не си свалиш панелката. що не си свалиш в панелката моряшка? А, така кажи. Айде, наведнъж, защото иначе ти се размираш. Ма, не се Чакай, смети. ми става смешно, Няма, вики се няма. засмети. Няма. Дете вземе ти още. Чакай, Пак. Чакай малко да свършим тук с Мишо и тогава ще решим. Стани си свалиш панелката моряшка. Чакай, изпускай. Отни го сега това цялото и пак. Айде, трети опит, ама хубаво. Айде, Мишо. Няма да стане. И добре, толкова ли ти беше трудно да те? Много е смешно. Ама на Викто става най-яко. Отгоре, чакай, не пипай нищо. Ако натиснеш бек, клипа и се изкрива. Вземеш